Дами и господа, по финалната отсечка историческата личност Кирил Николов, известния като Дизел. Най-добро време за днес и най-добър успех в българското ориентиране за всички времена. Вице-европейска титла от спринта. Той може би не е виждал тази торта. Такава торта никой не е виждал, но тя напълно подхожда за неговия успех. Поздравления за нашето момче! Браво, браво! Сега? Добре! Значи искам много да благодаря на абсолютно всички. В момента съм много по-щастлив, отколкото на самото награждаване. И сега наистина ме просълзите за жеста. Много искам да благодаря на всички вас, на тези, които организираха това нещо. Усещах, че има нещо такова, правих се на луд. Но прекалено много се издадоха. Искам да разрежа тортата. Първото парче искам да го дам на един човек, който е много специален за мен. И без когото сигурно нямаше да успея. Браво, браво! Доста коментирахме с Наталия тази седмица всичко, което се случва. И... много са хората, които помогнаха това нещо да стане реалност. Това е моя мечта. Искам да благодаря на всички тях. За съжаление не мога да ги изредя всичките по имена, защото те са страшно много. И както каза Натали, тази седмица абсолютно всички имат малка или голяма заслуга за това, което се случва. И се радвам, че успях да осъществя не само моята мечта, но и нещата на всички хора. Още в началото, като започнах да тръпя навсякъде, че Дизела може да постигне това нещо и да получи медал на такъв форум, в крайна сметка имаше хора, които вярваха заедно с мене, помагаха заедно с мене и благодаря на всички, че имахте търпението заедно с мен това да се случи. Сега ще се отрежа снимката. Медалът съм обещала вече, да знаеш. Добре. И не мога да се стортия на как ли да стрежа? нищо не по вариант, бе, по вариант. Дизел, по вариант. 75 парчета.
ще оправим. Абе, само за финал, бе. Ти може да се оправи. Дай само да срежа първото парче. Аз тук съм си харесала един. Пожелавам си, не искаме това, дето си отива на каравана. Виж колко голям. Кирил Николов ще отреже първото парче от тортата, което ще бъде специален подарък за човека, който най-много му помогна да достигне до тия високи върхове. Нека да видим какво ще бъде парчето и откъде. Чакай, бе. Финала ли, бе? Финала ще бъде подарен. Браво! Моля, дайте ми 2-3 минути просто да разрежем торта, има за всички. И Кирчо да се приоблече, за да може да